Приключенията на хитър Петър. Свидетел. През турско време един приятел на Петър му казал: Петре, нощес видях едно заспало заптие. Издебнах и му взех пушката, но ме хванаха и сега ще ме съдят. Моля ти се, бъди ми свидетел. Кажи, че съм намерил пушката на пътя. Бъди спокоен. Съгласил се Петър. Не минало много време и повикали Петър в съда. Петре, познаваш ли този човек? Започнал разпита съдията и посочил приятеля на Петър. Познавам го. Ами, тази пушка виждал ли си я? Виждал съм я. Кога си виждал пушката от този човек? Попитал съдията. Тази пушка я познавам отдавна. Беше съвсем малко дървено пищовче. Тогава този човек го намери на пътя, взе го и пищовчето порасна, дето се казва, в ръцете му и стана голяма пушка. Край.